Това тук е лагер. Това не пише. Що не пише? Е, тук е лагер. Не, аз гледам булевард България с децата. Да, ето Югославия, лагера е тогава. Точно Югославия. Друга, лагера. Селското това е лагера. Сердика, изгонвам петки. А къде е хиподрума, бе? Хиподрума е чак тисича. Аз много сбъркам. Тук са много шистата. Това е... Това прави хиподрума. Да, ето точно. Парк хиподрума. Кой е това парк, бе? Сетих си, да, той е дължен. Много после може да играта. Дева и големия лагер. Аз познах Гетов от лагера. Отскоро тук живеят 43-годишният Красимир и 38-годишната съпруга Зоя. Чакай бе, Краси! Заедно с дъщеря Александра. Александра! Смаш орпас чат! Не! Смаш орпас чат! Не! Но да Бащата получава изгодно предложение за работа в столицата и семейство Славчеви на Тезаните. От тогава насам скандалите по тях са ежедневни. Причината е 16-годишното момиче. Ето бе, 16 е. Гледай как се е бърнала. Ясно. Кой ме също? Долни пасарел е готина. Обаче, както дойдоха в София, само проблеми. Дъщеря ми ходи разголена, постоянно се генира и когато я питам защо ходи така, тя вика, не искам да изглежда като селенка, защото всички били облечени и изглеждали така. Краси. Така е. Много съжалявам, но аз моята дъщеря така няма да отглежда. Краси малко да различава. Само да се пак на 16 години. Ето, виж ли, все пак е на 16. Да. Беше ли на 16? Не. Лошо за тебе. Вие бахте ли на 16? Те са 10. Така е. Нормално да се интересува от момчето. Не ходи по-разгорено от останалите момичета и все пак тук е София, не е Долни Пасарел. Но ми харесва, когато момчетата ме заглежда, баща ми го накара да се виждам като някаква монахиня и няма. Тя се видяла с Марсо, този монахиня е направила разрасно. А как да стане? Аз искам да се обличам с нещо по-късо и по-секси. Защото много ми харесва да ме заглежда. А от една седмица имам сериозно гадже, се казвам Валентина на 18. Много е готин. От една седмица си имам сериозно гадже. Да, май е факт. Може вие се рефари. Преди 2 дни в дома на семейство Славчеви избухва поредният голям скандал заради 16-годишната тинейджерка. Краси ще ги спука от боя, затова ти не го ли виждаш, това е един човек. Дето фитила му е такъв. Той е готов. Много наясно с носи пуска е пробващата. Ама направо аз как се върза, ама майка е виновна. Откакто ми дохна в София, много е разглеждала. Аз мога да разбирам Краси, какъв му е проблема. Какво очаква Сандра децата на въвез в блок? Не си да се остави приятелите си на село, ама сега и да пъти на вкъщи да си. Искам да ви кажа, че всички живеят в Пасарел. След като се... Ще ти покажа къде е Пасарел. Така, това е София, нали? Да. Пасарел. Ето ги тук. Пазите се с мене до София. Литерали 11 км от София, което е колкото от София до София и до София. Не, че не. Прибира вкъщи от купон, 16-годишното момиче отнася на баща си шокираща новина. Временна е. Сандра иска пари от своите родители, за да си купи хапче против забременяване. Това, казах. 43-годишният мъж е на ръба на нервите си. Краси не съм виждала толкова ядосан от много време. Той излезе извън полицията. Ето е много ясно, че ще прави секс с човек. Какво? Следващия път няма да ти каже 62 майката. Точно така, защото казва истината. Именно, да. Съвсем друго си, една ти отиеш на дискотека, отиеш до тях, бабата. И то, прибираш повече пари, отколкото си отишъл. Ще вземеш от вашето още 30 лева за катава и готово. Обясня, има всичко да се удари мене или не. Разбираме го, но той трябва да се пази, има високо кръвно на проблемите с здравето. А тя как? Как няма да има високо кръвно? Може на 16 години да прави всичко, то без презерватив.
прави На колко години? На 25 ли? На развода. И нали така се пада. Да, забрах. И с цел корамжи, мен на 16 ме е бака. Няма да става майка на 14 години. Вие заедно ще отидем. Не мога да го разбера това баща ми от коя планета пада. Ако трябва да съм честна, преди да се за Валентин, трябваше да накарам да си една-две водки, защото иначе нямаше да се съгласи да правим секс. Моля. Баща ми не трябва, че съм голяма и се излизам да купонятам и се съвсем тези, които измисля от нас. А мама реагира толкова добре, даже ми каза, че се даде с мен до аптеката и ми каза кое както да. Добре, чак, защо те казва на майка си и на баща си? Просто кажи на майка си някакви неща, не е да се споделят. Тя казва, какво прави? Парата може да го измори, той нали е се скръвнал, може да го измори, може да го наследи на този апартамент, да си направи бардак там, да си ги вика, да има терен, защото нали като пуснеш Ало БГ винаги трябва да се собствен терен. Какъв е терена, общежитие в блок 5 и 200. Повръща, Томова повръща. Повръщаш ли Томова? Аз само вече да изкарам на това. Само да се представя, че лега в този Валентин до него чисто гола, направо не ни издържат нейните. Те изчупат, не знам какво да кажа. Това е чисто понякога е хубаво, като не е чисто гола. И сега какво, не трябва да е пазил всички момчета и момичета, не трябва да е пазил собствената и майка. И какво, ако цената е да възпитавам Сандра сам, изгона за всички, или 100% няма да ми мисля. Това е стигма границата, бой. Стигма границата. Стигма границата. Не ме интересува. Откакто са се преместили в София, скандалите в дома на семейство Славчеви не спират. Ти реже разплътане. Да. Днес 16-годишното момиче ще даде нов повод на родителите си да се изпокарат. Но това да не изглежда добре. Ей, краква на стрикно. Александра е решила да изхвърли от гардероба си всички дрехи, които не й се струват достатъчно секси. Нещо, което ще изкара за пореден път баща извън нерви. Какво ще заби къде се вижда? Ама какво ще се Ма ти ако ще къде ще ми ставаш да моби? Какво е да гледам бе? А въобще ли? Зоя! Виж. Зоя! Защо къде ще ми ставаш да момиче? О, мале. Погледни си какво прави дъщеря ти. Погледни. Само моля ти се погледни. Гледай какво прилича. Погледни. Кой е това? Какво е това? Не прекали, ти прекали наистина. Защо трябва да ги правиш? Кажи ми, че да си купим нещо. Не е нормално, какво обяснявам? Това не е нормално. Трябва да се поболял. То път ще постоянно перманентно с преграхне там от стандарта. Той си е разправил гърлото, както разпорвахме дъщеря му в путката. Какво е? По-добре да не ги гледам. Така ли е? Да, така е. После е такова е. Не е нормално. Слушай какво ти казвам. Майка не даде да се поправи. Не ме интересува. Така няма да ходи. Вече не мога да заспя. Постоянно в главата ми е това, как Сандра прави секс. Ама чакай сега. Защо се го мислиш това? Чакай сега. Това... Не. Нека да чуем пак. Вече не мога да заспя. Постоянно в главата ми е това, как Сандра прави секс. И постоянно ми иска пари за хапче, там ти бебе. Направо вече не се издържа. Значи ти Ай си, бебе. Там си бебе. внимателно. Ти си виновна за абсолютно всичко. Ти си виновна за Как е газлайфа? че ходи на дискотеки. Ти си виновна, че ходи по купони някакви си там. Ти си виновна, че струва с момчета и най-лошо прави сексове. Сексове. Текстове. Че ходи по купони някакви си там. Ти си виновна, че струва с момчета и най-лошо прави сексове. Ти си виновна за всичко. Дали само се подигра? Текстове. Нека чуем пак. Ти си виновна, че струва с момчета и най-лошо прави сексове. Ти си виновна за всичко. Ти си възпитала така. Да, ти си възпитала така. Как така реши, че съм виновна? Така, защото тя ти продължава на тебе. Това е разправен с това. Не което е друго. Твоето възпитание е такова. Това е твоето възпитание, разбираш ли? Тя прилича на тебе, тя продължава на тебе. Нашата дъщеря продължава на тебе. Това е цялата работа. Какво се чува? Той за работа диспой. Аз не мога да видя какъв е проблема на баща ми. Всичко е супер разгорено. Момиче, Тя е малко дебеличка. Не е такава, чакай. Аз какво ще ходя с дрехите от дома в стария, да, друг път. Малко да ходя с по-разгорена с всичко. Така пластик не е супер мисли, като е по-късна.
Не иска да прилича на останалите момичета, не иска да бъде така... Значи за теб останалите момичета са какво с деколтето отвън, с типите отвън и задните им се виждат. Това ли са нашите момичета? Виж, не си добре с кръвното, постоянно само се ядосваш. И Красик, такъв за да се успокои, си налива ръки и си пуска галя една между други. Да. И гледа клиповете на Файнера. Защо? Не съм, Но тя е виновна. защото винаги пак да не съм добре с кръвното. Искам да ти кажа, че ти си виновен.